Обичам да режа. И аз. Много обичам да режа. Ама да не чистя. Не, и чистенето го правя. Браво, браво. Ама сега... Сега направих си за вас венчета. Нали сте царете на лозето днес? Пламен, гледай към мене. Пламенчо. Хубава снимка, бе. Виж как хубава снимка, бе. Чай. Малко ми студено, ама... Нищо полей. Там, където си зарязва, полей с вино. Така. Пламен и той да се полей. Цеца се закичи. Добре си, добре си. Вино да направим и тази година. Повече вино. Дай лопатката, те ще го ръсят. Айде. Така с ръката. Берекет. Да усетя, да. Айде, всипай го, Нели. Айде. Разсипай. Светена вода да я поръсите. И да я благословите. Ама ти сега и благослови всичките. Чакайте накрая. Айде, тук на сем, да. Айде, напръска и дамите. И нас. Дай Боже да ти живи и здрави. Пръскай. Точно тъй, ти ни напръска веска. Да пръска ли е веска? Айде и мене. Те ме не пръскат. Хайде, много здраве и берекет. Всяка лоза пушеник. Всеки път кучебър, да сме живи и здрави и много любов в сърцата и много вино в бъчите. Да шалее и да прилива виното. Иначе ще кажа, че сме пияни. Нали? Да, но това не е лошо. 14 дами. Да, идвам. Ама всички обаче не могат да живеят. Всички са с коронки за здраве. Айде. Така. Всички ли трябва да имаме венчета? Да сложа ли аз? Добре. Ето ви сте. Да, благодаря. Чакай, не дай бърза. Добре. Айде, Айде. Идвам за цецичка. Айде. Души хубавото момче. Айде, да го взява. От звезди осеяна и от слънце галена. Я послушай, мили сине, стара си майка. Нигде нема лек за мерака. От мерак се боледува, не се умира. Душа ти излезе, сине, мерак остава. Браво! Дай нещо народно. Бедни и богати. Моля се, не. Топличка. То не може да е топло. Ама разбира се. Ой, снимки правиш. Да, правя. Запис Си имаме трапезата. Да не памет батерия. Аз не мога. Аз мога да как се тренирам всеки ден в класното стане.
Why